Само двама пациенти са настанени в COVID отделението на Шуменската болница. Тази сутрин не приет един болен с положителен за коронавирус тест съобщиха от лечебното заведение. Вчера няма новопостъпили, били са изписани трима. През денонощието в Шуменска област не са установени случаи на коронавирусна инфекция, показва Националната информационна система. Поставените дози вакцини са 152.